Добре дошли в Софийския градски художествен галерия. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо Сандъкова, кмет на град София, ваши превъзходителства, скъпи колеги и приятели, скъпи авторе, събрали сме се тази вечер, за да видим изложбата на Гревия Сас. Една изложба, която той готви няколко години. Всички знаем, че тя е посветена същевременно на неговия юбилей. Независимо, че той изглежда толкова млад и красив, навършва 60 години. Ние искаме той все така добре да изглежда и все така добре да рисува за нас. А сега ми разрешете да дам думата на госпожа Сандъкова. Госпожо Тилева, уважаеми госпожи и господа, ваше представителство, наистина е невероятно това, което се случва в залата по Софийска градска художествена галерия тази вечер. Позволете ми най-напред много искрено да поздравя автора, да му благодаря за всичко, което е направил, прави и ще продължи да прави за София, за културната среда на София. Радвам се, че мога да присъствам на откриването на изложбата през пустинята, която отбелязваме 60 годишния юбилей на Гревия Сас. И се радвам за това, че той избра именно залите на Софийска градска художествена галерия. Творците и местата за изкуство разкриват и потенциала на София за култура. Те непрекъснато прибавят нови и нови възможности към нашия град, нови възможности за съприкосновение с света на изкуството, което имат гостите и, разбира се, гражданите на София. Само ще спомена, че това е шестата поред изложба, открита в Софийска градска художествена галерия от началото на тази година. В тази година, когато нашия град, заедно с Югозападния регион, ще се явят на изпит, за да защитят каузата Европейска столица на културата през 2019 година. Всички тези събития са знакови. Всички те означават, че работим заедно за една обща кауза, която е най-добрата. Каузата за култура, за духовност. За това още веднъж искам да благодаря на Софийска градска художествена галерия, на госпожа Тилева и нейния екип, да поздравя господина Сай, да му пожелая много-много години още да създава изкуство и да ни радва всички нас. Приятна вечер. Сега давам думата на професор Георги Каприев, който ще говори за самата изложба. Когато преди няколко дена преди да ме покани да кажа няколко думи, той ми каза: кажи две думи. Двете думи са браво и благодаря. Браво, гради, благодаря ти сърце. Ще се опитам с още няколко думи да се аргументирам. Аз имах изложбата в неделя сутобед, когато тук нямаше хора, само Жана с две приятелки, влизаха в пейзажа, съветвам да го направите и вие. Едно усещане за монументалност, разбира се, но не това е най-важното. Едно усещане за обем, за подреден обем, за добре структуриран свят, който едновременно се облажнява и в някакъв смисъл те държи в дистанция. Казва ти: мога и без теб. Казва: ела. Ела в мен, но ако не искаш, той става. Живота върви и без теб. Този дистанциран свят, който гради и изгражда с тази цялата страшно респектираща изложба, разбира се, стои от изображения, но не това е важният проблем за гради. Разбира се, има игра с света, но с композицията, но не това е, което той търси. Това, което гради търси, са метафори, метафори на спомени, метафори на сънища, раздвижване от въображението. Точно за това, когато ние гледахме нещата преди той да открие изложбата, не подозирахме как тя ще се казва. Търсейки ключовете към нея,
нея, аз се насочих към онази работа там, която може да остане незабелязана, двете гори, Балканската и Палестинската. И още един ключ, агнеца и нож. Този свят, всеки един от нас е и агнеца и ножа, начало с Гридия Стар. Той обаче избра метафората на пустинята, пустинята с нейните миражи, пустинята с нейните видения, пустинята с нейните ветрове и пустинята с пътя през нея. Нещо почин да казва по телевизията, че стигането, целта ми била важна, не как ще е важна, когато целта е самия той. Това би означало и означава, че движението е към него, движението е обитоняване на пустинята и обитоняване на пустинно жителите, което движение той би принимал да вървим с него. Благодаря още. А сега ми разрешете да дам думата на автора, Гредия Сас. Дъкова, кмет на София, уважаема директор на списка графика, скъпи господин президент, професор Жоро Каприев, който ми приятел и затова каза толкова хубави думи. Ще бъда много кратък. Ако трябва, ще го направя като перформанс. Позволете ми да мина една крачка към напред и да ви кажа благодаря всичко, което сте направили за мен. Защото най-важно в живописта е средата. Живота деформира нещата. И ако има някаква деформация, то не е, аз съм я направил. Самия живот прави тази деформация. Благодаря на семейството си, на Жана, на Ина, на Боби, благодаря на майка ми, на сестра ми и на зет ми Кирчо. Още веднъж ми благодаря и ми позволете тази крачка да направя на проект. Благодаря. Бих искала да нарека поздравителните адреси, които Гредия Са получи, включително от министър-председателя. Екипа на Софийски градски ледия поздравява Гредия Сара с негови юбилеи, с неговата изложба, като ще очакваме още нови изложби и нови произведения от автора. Честито! А сега, скъпи приятели, чувствайте се спокойно, бъдете мои гости. Благодаря ви още веднъж!